Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Супермаркет Симулатор. Както сте видяли от заглавието, днес ни предстоят наистина доста големи промени. Извън клиповете, както виждате, съм събрал 4130 долара и съм почти 22-ро ниво. Като преди да отворим магазинът да работи, имаме да направим доста промени. Обаче, нека преди това счупим лайк бутона, като нека минем 3000 лайка, ако искате да гледате възможно най-скоро следващото видео. И разбира се, ако сте нови в канала, абонирайте се, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да се захващаме с ремонта, защото тук е просто адски претъпкано. Първото нещо, което ще направим, е да разширим нашият магазин. Имам и сметки за плащане, така, платени са. Парите започнаха да свършат вече. Бум! Разширяваме! И оставаме с 2700 долара. След което, я да видим сега какво се случи. Ето насам се отвори пространство. Тук в дъното ще наредим всички препарати. И малко ще наблъскаме. Просто за да имаме повече място за рафтовете. Ау! Добре, чакайте. Така ще стане адски непроходимо за нашите клиенти. Ние не искаме такова нещо. Докато не го направим адски голям, ще имаме е така по стените. Добре. Тук са препаратите. Така. Срещу тях какво да сложим? То нямаме други препарати. Трябва да сложа нещо, което се изкупува доста. Добре, срещу тях ще сложим единият трафт с олио. Този с захар. Няма да е за да оставя малко пространство между различните рафтове. Ето така. За да се минава и от тук. И тук вече това можем да си го продължим до краят. Ето така. Добре. Имаме такива тестени изделия доста. Така че тях сега ще ги наредя в една линия. Тези. Трябва да махнем желираните бомбони обаче, защото не са сред тях. Преспокойно можем да сложим зърнените закуски срещу тях. Спагетите. И на техният гръб двата вида брашно. Ето тези работи, които са останали. Преди да решим къде ще сложим хладилниците, нека видим новият лиценз какви продукти ще ни вкара. Моцарела, пармезан, мед, туна, яйца и захар. Още захар. Което значи, че най-вероятно ще ни трябват и още хладилници. Така, това е за хладилник. Да. Ще ни трябват още два хладилника и още един рафт. Един рафт и два хладилника. Парите ще ни стигнат, не мога да повярвам. Но имаме и да зареждаме. Така, сега. Пред касата на Педро ще обърнем тези хладилници. Опаля. Тези ще ги наредим тук до нашия компютър. Който, по принцип, много се надявам да мога да преместя вече. О, добре, мога да го преместя. Супер. Най-после са го оправили това нещо. Ето. Спестяваме още пространство. Мале, чудно. Евалата, че са го апдейтнали. Така, според мен, сега ще си спечелим доволно пространство. Този е празният. Така, това е рафт. Поставям го тук. Няма да го блъскам. Имаме пространство. Имаме хладилник. На гръбът на този. И по принцип, преспокойно бих могъл да взема по още един рафт и два хладилника. Само, че два хладилника ще ми дойдат много скъпо. Значи по-добре един рафт и хладилниците ще изчакат малко. През това време можем да поръчам от новите продукти. Тези са по 16, така че взимам 2. Тези са по 9, ще взема 3. Още 3 и тук 2. Поръчвам ги. Ето така. Мали и останах с 170 долара. Това сега какво е? Са някакви спагети. Секунда. Ще наредя първо някое друго нещо. Това какво е? Моцарела. Това е за хладилника. Нека я наредим ето тук тази моцарела. Да пробвам да взема кафето в това кашонче. Не мога. Мога. Окей. Добре. Само, че то не ми е достатъчно. Нека го пренаредим ето тук. Това кафе. Цената си остава супер. И... това е за хладилника обаче. Добре. Тук са сокове. Още сокове. Знаете ли какво ще направя? Този хладилник с яйцата и... кашкавала ще дойде така. За да може да си от тази страна този тип храни. Защо изхвърлих кашона сега? Ех, колко гадно направих. Хубаво ще го заредим. Няма да бързаме да отваряме. Иха! Това е рафт, който трябва да дойде ето тук. Готово. Сега, имаме мед, ще наредя тук. Имаме още моцарела. Туна, която обаче ще трябва да е тук отзад.
Само знам, че миналият път ми изкупиха туалетната хартия като топъл хляб и беше много зле положението. Така че ще трябва да заредя доста туалетна хартия сега. Това са новите яйца, които са по 4. Те бяха от тази страна, само че уви аз там нямам място. Така че тук ще трябва да ги наредя. Сега ще почва да се бъркам. И захар. What? За първи път виждам захар в такава опаковка. Доста интересно. Готово. Сега трябва да видим какво ни липсва по рафтовете, за да го поръчаме. Паста и ориз с мляко и шоколад. Шампуан и препарат. И туалетна хартия, разбира се. Шампуан, този препарат и доста туалетна хартия. И познайте, ще трябва да теглим заем. Просто защото нямаме пари да заредим. Знаех си, че това ще се случи. Следващата промяна, която трябва да направят, е нашият приятел да започне да си взима кашоните от улицата. И ще бъде песен. На мен ми се искаше обаче да имам... допълнителен рафт за туалетната хартия. Добре, имаме такъв. Това е много добре. Иначе имаме адски малко пространство за нея, пък има клиенти, които купуват по 4-5 такива пакета. А те, както сами може да видите, са огромни. Не знам какво им става. Сега ще поизгубим едни 15-20 минути, най-вероятно, докато го заредим. Тук има само едно в това кашонче, ще го оставя отстрани. Мистър Пропър, сапуни от другото. Мисля, че за един ден даже ще успея да върна заема. Този кашон ще го оставя, всъщност да го сложим в склада. Някой ден, като изкарваме 5 цифрена сума от началото до края на деня, ще е друго. Мога да заредя още един мистър Пропър. Така, и още мляко, олио и фъстъчено масло. Олио ще добавя по 2 и фъстъчено масло едно, мисля, че ще бъде достатъчно. Я да видим. Не, 2 ще вземем, добре. Плюс желирани бомбони и спагети. Как се казваха желираните бомбони, обаче ето ги. Добре, да поръчаме това. Приятел, оставям ти ги да ги зареждаш ти, че аз трябва да продължа с проверката. Буквално в момента това ми отнема повече време, отколкото, нали, самият ден минава. Денят минава адски бързо. Ама зареждането на тия работи е адски бавно. Добре, от останалите продукти изглежда, че имаме прилично количество. Ако трябва в последствие ще зареждам от тук. Това какво прави тук, ако не е тайна? Нещо съм объркал. Новите неща са заредени. Сокчета трябва да заредим само. Айде да го направим. И разбира се, ще добавя още туалетна хартия, защото видях, че имам цял свободен рафт за туалетна хартия. Къде беше? Ето тук. Няма как да пропусна. Може би не направих разпределението по най-добрия начин, но като се здобием с още рафтове и по-голям магазин, ще го направим. Магазинът все още е в доста начален стадий, бих казал. Още нещо, което трябва да направим. Да си наемем още един касиер. Бум! Красота! Мога да си разширя склада. Ама, може би по-натам. Трябва да имам повече кеш. Педро, имаш нов колега. Как да те кръстим? Аз на този, който зарежда, му забравих името, между другото. Добре, ти ще си Амадор, за да те запомня. Педро и Амадор, който е гледал новите сери, знае. А сега да определим цените на тези продукти. Охо! Тук имаме двойна печалба и тук горе-долу толкова. Туалетната хартия, тези неща. Ясно, кафе, между другото, може да заредим още. Тук ще го оставим на 5. 5 от тези няма много печалба. Гадничко. Много гадничко. Готово. Последна поръчка на кафе. И направо отварям нашият магазин и да гледам как парите скачат. Добре. Щандовете изглеждат прилично заредени. Не е като да са напълнени отгоре до долу, но колкото толкова. А между другото, ако си разширя всъщност склада, мисля, че тази врата ще се отвори. Нека го направим. Ще жертваме едни 800 долара. И уви не се разшири нататъка, а се разшири на другата страна. Много яко. Добре. Няма значение. Ще започнем да зареждаме нашият склад. Като имаме още 200 долара. Оу! Хубаво е да купим осветление. И оп, ето така. Слагаме и това. И някой ден само това ще зареждаме магазина. Няма да го пипаме, защото той, нашият работник, сам ще си оправя нещата. Ето насам. Нямаме лампи. Хубаво е да имаме. Много мразя да вляза в някакъв магазин, дето не се вижда нищо. Още една лампа ще ни трябва. За жалост, колегите са малко бавнички на касите. Ама, какво да се прави? Ето така. Пускаме осветлението. Брей, свет на магазина. Ще ми трябва още разширение.
Гледайте какво правят с туалетната хартия. Тук е свършила вече. Същински животни. Опа! Опа! Видяхте ли какво направи? А туалетната хартия струва $15. А играта ми препоръчва да я кача на 17. Качваме веднага. И аз без дисках си махнах стикерчето за туалетна хартия. Имаме ли? Не, това е препарат. Знаете ли какво си мисля аз? Я чакайте малко. Това може да го направим утре. Оу, всъщност ние сме изтеглили този кредит. Трябва да върнем 2080. Ако го платим предварително. Еми, май ще изтеглим още един. Колко струва разширяването ни? 2600. Мали. Доста са си. Нека видим днес колко пари ще изкараме и ще преценим. Нямаме чай. Това какво беше? И сол. Поръчаме. Те поне са ефтини. Ау, започва да се стъмва. Времето лети. Трябва да си погледна хубаво цените на всички продукти и дори ако трябва да ги направя малко по-скъпи. Ау. Амадорчо, братле, гледай каква опашка стара при тебе. Ще те уволня. Мали. Харесва ми да си виждам така магазина, обаче нашият работник май не смогва с работата. То шампуан никой не го купува. Защо изобщо го зареждам? И сапунчетата са поизкупили. Туалетната хартия е изядена и на двата щанда. Тук също липсва осветление. Мале, той е някакъв пълен мрак. Иначе така касите до входа са супер. Добре, преди да затворим, аз започвам проверка на цените и както може да видите, веднага виждам продукти, които някои са по-скъпи при мен, други са по-евтини. Затова е хубаво да ги конфигурирам и да се знае. Шоколадът е скочил на $5. Добре, няма да се лъжем, наистина някои продукти бяха доста по-евтини, а пък други доста по-скъпи. Оставих ги към по-скъпото. Пари трябват. Последен клиент за деня. Така, готови сме. Често казвам, очаквах повече пари, ама какво да се прави? Важното е, че клиентите са били доволни. Не се оплакват от скъпи продукти, нито че нещо е липсвало. Добре, ето сега някои цени са паднали, ама аз няма да ги намалям. Защото имам друга работа. А именно да изтеглим нов заем, да покрием старият, да разширим нашият магазин. Ау, дали обаче да купим новият лиценз? Той е много скъп. Майко мила. Май по-скоро утре ще го направя това нещо. Защото гледайте какво искам да направя сега. Той на къде се разшири? То пак играта на най-грозното място го направи. Нека от тук наредим всички хладилници с напитки. Този няма само напитки, ама живи и здрави. Така, не е най-красивото нещо за гледане. Тук не знам как ще си отварят за млякото, ама някакво ще успеят, милите хора. И да добавим по още два рафта. Така, сега най-важното и най-скъпото. Туалетната хартия. Давам адски много пари само за туалетна хартия, която ще бъде наблъскана ето тук. Този кашон нека остане. Тук целият щанд ще бъде само с нея. Защото тя свършва бързо. До нея, например, като имаме останали по рафтовете, които ще приберем в склада. И ще ги сложа ето тук в дъното. Опаля. Не. Чакай. Братле. Стой, не зареждай нищо. Остана едно място, което да наблъска и ще го направи веднага. Ей, ама си, значи... Дайте веднага да ги освободя. Махаме това стикерче. Добре, супер. Веднага тръгна обаче, веднага. Браво, така те искам. Каза се. Сега, трябва да купим сапунчета. Поне като го правим, да го правим като хората. Така, сапунчета. Тези ги махам от тук. Онзи големият препарат, който нямам идея за какво е. Да купим и от него. Да махнем тези етикети. Така горе. Да седят. Паста нямаме. Захар, фъстъчено масло. От другите щандове. Зърнени закуски. Спагети можем да вземем. Какво остана? Брашно. И от новите, ето тези. Така, по хладилниците. Как е положението? Вода, мляко. И това е, вода и мляко трябва да вземем. И както виждате, останах с $900. Това значи само едно. Ще изтегля още един заем, за да вземем новият лиценз и да продаваме още продукти. Ще вземем този за 2000, който тък му покрихме и го изтеглихме наново. Надявам се, само изведнъж да не ми свършат парите. Но поне сега ще имаме повече продукти. Оо, трябва да имам фризер вече. Два фризера и един раф добавям. 1000. Майко мила, какво се случва тук? Този ще го добавя ето така рафт. Ето го и малкият фризер, който... Той трябва да е точно по средата.
Само че, знаете ли как ще е най-удобно? Ето така да ги боцна тук за момента, гръб в гръб. Е така чудно. И да купим от новите продукти. Добавям от всичко по две. Има ли някое с малко бройки? Да, ето това е малко бройки. 4. Защо е 4? То не знае. Нека разберем първо. Аха, то са цели чувалчета. Добре. Това е още една зърнена закуска. Не, направо ето тук ще я наредя. До останалите. Е пилешкото, което аз така хапвам почти всеки ден. Оу, много място заема това пилешко в тия фризери. Това е много лошо. Защото имаме още 4 продукта май за фризерите. Имаме тези картофки. Добре, те се събират по повече. Пици, замразени пици. Охо, събрахме доста. През останалото време ще ги държим на топло, не се притеснявайте. Още пържени картофки, можем ли да съберем? Не. Пре тези неща явно ще бъдат в склада. Още пица? Това различен вид пица ли е? Същия ли е? Не знам. Дениро мафия. И че на мене ми изглежда същата. Защо съм взел 3? Не знам. Това какво е? Още от тези. И... е, това вече нямам идея какво е. Но и то е за фризера. Което е много лошо. Пилето е сложено. Това е сложено. Добре. Еми, как да го направим сега? Нямам кашон. Ето така ще трябва да освободя малко едно кашонче, за да прибера тези двете. Малко пак направихме нещо, което не трябваше да става. Ама, а това защо не ми дава? А той е за хладилник! Оле, боже мой! Този къде тръгна пък сега? Да, той ще го зареди обратно. Добре, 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 той е за хладилник. Сега ще оправим нещата. Щом няма да купуваме нов фризер, това е добре. Без туалетна хартия. Вдигнахме още едно ниво между другото. Така. Сега колко струва хладилника? Уля-ля! Много пара, много пара. Еми, но те са по много бройки. Те са по адски много бройки. Добре, ще го оставя там горе за момента. Ако останалите ще ги прибера. Знаех си, че когато добавя толкова много продукти, главата ще ми гръмне, ама трябваше да го направя. По-голямо разнообразие и надявам се повече клиенти. Нека определим сега цените. Не ми носят много печалба обаче. Пиришкото тук има доста добър профит. Тези замразените неща горе-долу. Тук 10, 2, 2,60. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всички продукти са на местата си. И е време да отваряме нашият магазин. Кога и как ще успея да върна заемите, никой не знае. Но ще се справим заедно. А тук имаме дори свободни рафтове. Трябва някой път наистина да отделя адски много време, така че да си подредя магазина адекватно. 1 час мина, още не е дошъл нито един клиент. Това е много лош знак, Педро. Чули? Ама добре, ти се раздвижи малко. Аз искам да започна едно нещо. Така, добавям от всичко по две. Ще ми стигнат ли парите? Не, ще изчакам малко. Започнаха да пазаруват. Ей, той е взел само един продукт, а? Гледам, чантата ти е празна. Измамник такъв. Ей, сега май ще ми стигнат. Нека вземем тези и да ги преместим насам. Искам да започна. О, той има и доставка $8. Пах ти обирджиите. Аз си мислих, че безплатно ми ги доставят. О, определено ще зареждам по много продукти наведнъж. Ето така. Поръчвам ги. И сега искам да ги подкарам подред. Тук на това ще има от това. До него слагаме от другото брашно. Върху него хляб. Просто да се знае къде какво има. И да има винаги. Олио. Айде, олиото ще го наредим на вторият ред. За да може не аз, а колегата да зарежда. Аз да пълня само кашоните тука. Зърнената закуска отива загоре. Ето така. И по този начин щандовете трябва да бъдат винаги заредени отгоре до долу. И аз няма да се занимавам да влизам в магазина даже и да гледам какво се случва. А това какво е? Картофи ли са? Да. Самоковски картофи. Много се накрал... Мале, видяхте ли какво направи тая? Изкупи целият компир. И сега какво правим? Трябва да купим, разбира се. Поне са ефтини. Изкупиха го веднага. Животни такива. Чакайте да си оставя кашоните, че тези големите ще ми трябват. Еми, видял се, че този целият рафт ще бъде за картофи. Аз да махна туалетната хартия от туаля. И да си я наредя където трябва. Ето тук горе ще го кача този кашон. Нашият се скъсва от работа. Аз да погледна за свършващи продукти евентуално, въпреки че такива не би трябвало да има. Добре. Еми, всичко изглежда прекрасно, бих казал. Освен че новият колега работи доста по-бавно от предният. Ма той нашият им... Ма той Педро има доста опит вече. Ау, и на тук няма никакво осветление. Пълен мрак е. Дайте да поръча малко лампи.
Аз хубаво тегля кредити, обаче... А, платил съм си сметките, добре. Добавя и така две лампички. Че... То насам на мен не ми е приятно да гледам, пък да не говоря за клиентите. Това е нещо друго, въпреки че... Като че ли не светят толкова много. Изкупили са пилешкото! What? Аз и тук трябва да си добавя лампи. Чакайте, по-важно е да напълним фризерът с пиленца. Ей така. Мале, те тия лампи колко слабо светят. Тук всичко е свършило. God damn. Damn. Много пазарят тия хора. Твърде скъпо, я си гледай работата. Премиум магазин си. И така, приключихме с този ден. Доста натоварен беше. Както за мен, така и за моите работници. И е време да преминаваме към следващият. Три продукта са били много скъпи. Еми, шанс. Трябва да добавят един такъв, който да сменя цените постоянно. Добре, имаме ли нещо за плащане? Майко мила, задължал съм с 9000 долара. Сърцето ме заболя. Сега ще има няколко дни, в които ще бачкаме, за да избиваме и изплащаме нещата. Кашкавал, тия сега, кои са 4-те яйца, моцарелата, доста имаме да поръчваме. Сода, мляко, ориз. Мали. Шампуан, мистър пропър и това за чиниите. Не ми стигат пари. Едното няма да го взема. Ей, и поръчали сме всичко, чакаме пичът да зареди. Ами, май сме готови. Добре, действаме, отваряме магазина. Той носи още продукти, ама нищо. Ще смогне, докато клиентите пазаруват. Ох, ама това да давам всеки ден по 4-500 долара като заем, ще бъде доста болезнено. Я да видя. Айде, това по-малкото ще го изплатим лесно. Ама той по-голямото, тежка смърт. Иначе тук имаме свободно, тук имаме свободно. И тук горе-долу. Но със сигурност, ако взимам нов лиценз, ще ми трябва доста пари. Понеже и самият лиценз е скъп, и продуктите са скъпи. Аз дори нямам пари да си платя найма. Следващият лиценз струва 2000. То отново е за някакъв кашкавал, кафе, бутилирана вода, яйца, паста, захар и чай. Защо? Има и лиценз за мусака. Оу, този ще го скипна в началото. Ще вземем това за мусаката. А последният лиценз е 65 000 долара. Там няма да го коментирам. Това няма да е скоро. Дайте да си платя сметките, че ще забравя. Трябва да минат още 221 клиента, за да мога да си взема трети касиер и да вдигна 300 ниво. Което със сигурност няма да стара обаче никак скоро, тъй като ние сме 22 ниво и на ден качваме по половин ниво горе-долу. Сега, ще пазя продуктите в по-малки количества, с цел да спестия някой лев. Но този препарат имаме само 6 броя, затова трябва да го купя. Ще мине някой да ги събере всичките и оставам без, което не трябва да се случва. Оу, 2 чувала с картофи. Приядоха ми се сладки картофи на фурна. Поне като идват вече да пазарят в магазина ми, да купуват повече продукт, има доста по-голямо разнообразие. Не купувайте едно и също. Не се пестете, купете си от скъпите продукти. А, е така като това пич. Браво, браво. Пилешкото днес никой не го е купувал. И тия пици и картофки, даже не са ги погледнали, изобщо знаят ли, че има. Трябва да сложа една огромна табела. Да пуснем осветлението, че ще вземат да се оплакват клиентите. Оу, тази мъничка жена е влязла в този. Изведнъж картофите свършиха рязко. Допреди малко имаше и някой мина да ги изрине. Денят е към своя край, а парите, които виждам, не ми харесват. Поне съм спокоен, че имаме доста продукти в наличност в момента. Някои по-ефтини са на свършване, ама тях лесно ще ги заредим. Добре, добре. Ще станат нещата. Ай, много ми харесва как моментът, в който магазина трябва да затвори, клиентите тогава най-много напъват. Ето сега. Вече трябваше да сме затворили. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клиента в магазина. И още един влиза. И още един. Но нищо да е. Ще работим извънредно за тях. Само щеше да е хубаво, ако това нещо... Как че е твърде скъпо, бе? Оф. Ай, ще го намалим. То наистина е много скъпо. Ох, това без исках го махнах от... Та му се не види. Мале! Тия финалните пичове изпразниха някои щандове. Пиршкото свършвам. Еми, няма да купувам. Той не мога вече. Мисля, че са затворили. Оп, остана само едно. Поне всеки ден са пресни. Няма да купувате старо пилешко. Въпреки, че не се знае от колко време е замразено. Да, но това е друг въпрос. Така. Еми, 4 клиента останаха. 5 всъщност. Да видим, ще успеят ли тези клиенти да ме избутат до 2000 долара.
с тези продукти, които този е взел, със сигурност не. Разчитаме на останалите трима. Опа, този направи 95 долара сметка. Този тук още 50. Еми, оу, имало е и още една жена, която тук що дойде. Еми, би трябвало 2000 да успеем да ги направим. Охо, с тези две туалетна хартия е доста вероятно. Пум. Да, би трябвало на тази сметката да е около 7-80 долара. Така че най-вероятно малко по 2000 ще сме, но пак е изключително добър и силен ден, бих казал. Да видим. Оу, 119 беше! Браво, Мацка! Само така! Айде, гаскам следващия ден! 6 продукта са били много скъпи. Ей, шанс! Така, белината е поскъпнала. Аз това няма ли къде обаче да го гледам, защото аз видях, че някои са поскъпнали, ама сега да ходя да ги търся. Аха, ето тук. Кафето е поскъпнало. Пармезана. Охо, доста добре бих казал е поскъпнало. Добре, нека платим нашите сметки и да видим с каква пара ще останем. Добре, не е толкова зле. Успяваме да спестим. След още 2-3 такива дни ще сме натрупали някъде около 5-6 хиляди долара. Но това ще се случи следващият път и директно ще съм събрал парите и ще съм вдигнал нивата. Защото ще играя извън кадър за ваше удобство и това да бъде по-интересно в следващият епизод. Ако този ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.